Получихме запитване за почистване на обект след самонастанили се ползватели. Клиентът ни беше шокиран от състоянието му, както и от факта, че те не искат да се тръгват. Затова товарим колата и запретваме ръкави. Изгледай до край видеото, за да разбереш развръзката. Добро утро. Това е днешния ми обект. Няма умряли гълъби, не е проблем. Там даже има бебе. Какво ще го правим това бебе там? Я гледай. Живо бебе гълъб. И така. Ще се бача. Ето ви обекта. Малко по-късно. Пилето също е тук.